38 дни до сцената. Чувствам се добре. Ще хапам, понеже вече умирам от глад. Брат, ходим да ядем банички сайрян. Нали, банички сайрян са топ, но винаги трябва да си най-тъпият в стаята. Най-добрата диета за даден човек е тази, която той може най-лесно да спазва. Те първо почваме да дълбаем. Добро утро или добър ден или добър вечер, зависи кога гледате. Днеска ще си поговорим малко относно неща, които правя. Неща, които правя да ми помогнат да се справя с гладът по време на подготовката. Днеска 38 дни до състезанието. И да, ще ви дам някои от моите съвети за правилно и по-лесно изпълнение. Но преди това правим си хапване, любимото ризово грищче, което в случая сложил ризово брашно, понеже става по-хубаво като консистенция и е доста по-лесно и бързо. 50 грама ризово брашно, след което се нагласил каното и слагаме да се свари малко вода, да се загрее. И след което я изливаме и директно бъркаме, като аз слагам половин литър вода, понеже тук бих ви казал за съвет номер 1, каквото и да си варите, варете го с колкото се може повече вода, колкото се може повече вода да попива. В случая аз 50 грама ризово гриш си го правя с половин литър вода. Става бая обемно, залъгва корема за известно време, помага се с глада, така че това е един от съветите. Варете с колкото се може повече вода нещата. Колкото се може повече вода слагайте, за да ви се запълни стомаха. Едно. Второ, ще го ядете по-продължително време. Колко повече време го ядете, толкова повече може да му се наслаждавате, понеже повярвайте ми в един момент и най-бейсик храните ви стават безбожни вкусни. Безбожни вкусни. И да. Така, водата стана, по-дълбоко си малко и сега наливам докато бърка. Не знам колко се вижда, просто нямаше как да сложа на по-хубаво място на телефона, но все тая. Схващате идеята. Може да ми се любовате на лицето. Въпреки че е далеч от хубаво и далеч от крайната цел, но работим с каквото разполагаме. Така, половин литър вода сложена. Сега го разбъркваме. Слагаме малко солчица, за да може по-лесно да загрее водата в микроволновата, както и да попие една идея по-лесно. Така. Слагаме го в микроволновата, като всяка микроволнова е различно. В смисъл, в този случай моята ще я сложим на... Да, я знам. 4 минути пък. Нека видим какво ще стане. През това време нека отворим едно кафенце. The best thing out there. В смисъл няколко на ден, иначе не се оцелява. И сега, докато чакаме, излизаме на тераската малко real talk. Опа. Така. Общо взето, втори съвет, който бих ви дал, е да се фокусирате в храната. Много подправки, канела, особено на сладките неща, безбожно количество слага. Подсладители, ако има, слагайте и стига да не ви дразнят корема. Понеже подсладителите има хора, които не могат да понасят големи количества и не е хубаво да си направят проблеми с корема, понеже, както съм казвал в други видеа, корема е много важен. Така че да, използвайте подсладители, използвайте подправки, но
Също така следете как коремът ви отговаря на цялото нещо. Слънчице. Животът е хубав. Така. Нека си бълбука още 2 минутки. Така, докато си бълбука и докато го чакаме да стане готово, какво може да направим? Така. Разбитата ми стена в общака. Мега яката, да. I know. Но така. Първо да се намеря шик. Не в раницата, понеже тази днеска отидох да си направя сутринта кардиото директно на гладно, да ми се маха от главата, да не го мисля през деня. Днеска имам дърпаща тренировка, тренировка, която ми е най-тежката за гръб и бицепс, като нея няма да я правя в моята си зала днеска, ще я правим с отбора. С едно момче от отбора, който също е състезател в мъжка физика и ще ми даде съвети относно ползинга, както и просто да обменим опит, понеже той е състезавал повече от мене и аз гледам да попивам колкото се може повече от хората, които са по-добри или с повече опит от мен, понеже винаги трябва да си най-тъпият в стаята. Така, сега, какво правим? За уейдрипът. Брутален протеин. Брутален. Ще сложа от него 20 грама. И понеже той се разтваря доста лесно и не се получава тази гъста консистенция, за която искам за моят уейдрип, слагам и още 10 грама от на Applied Nutrition, понеже от на Applied Nutrition протеините, евала за което стават много гъсти. Много гъсти и стават много хубави за уейдрип. Така че смесвам ги малко на двата, за да стане по-гъста консистенция. Така, 30 грама протеини. Така, грисът се разпищя. Нека го видим. Сега валя го, разбърквам го, понеже има и вода и до някъде е готов, но трябва да се разбърка хубаво. След което ще го сложа за още минутка-две, докато си направим уейдрипа. Така, може би докато го разбъркваме, добра идея да ви дам още някакъв съвет. Така, в смисъл, докато изчиствате, няма нещо като най-добри храни или най-добра диета, понеже идеята е и мнението, на което аз седя, че най-добрата диета е тази, която може да се спазва в дългосрочен план. В смисъл, все тая колко скъпи храни има вътре, колко са качествени едва ли не. В смисъл, не, хубава е храната да е качествена, не ме разберете погрешно, но най-правилната диета и най-добрата диета за даден човек е тази, която той може да спазва най-продължително време, без да читва на нея и да се крепи към нея, по този начин ще се получи резултатите. В смисъл, не е толкова трудно, просто трябва да си измислиш как да си хапваш нещата и какво по-скоро да хапваш, така че да изпитваш удоволствие. Понеже в крайна сметка, дори повечето хора, които искат да отслабнат, нямат нужда да изпитват чак такава степен на глад в сравнение с тази, която изпитват състезателите. Нали? Изпитвам някакъв глад, но още не съм, знам, че има много накъде повече да гладувам, така че не се оплаквам. Доволен съм, благодарен съм за това, че ми остава толкова време до състезанията, не гладувам. Хапвам си, вкусно ми е, научил съм се как да си го правя и да. Така, следващ съвет, който мога да ви дам, значи за сладките хапвания
зиро сосчета. В смисъл, айде, не точно зиро, но 8 калории на 100 мл. В смисъл, да. И нещо, което правя, в случая това пенкейк няма да го ползвам, ще го ползвам на другите. Ще ползвам този, който си взех с чоконът. Бомбастичен. Слагам си малко, може би около 5-10 грама в сместа с протеина, за да стане още по-гъст whey drip и да мога да сложа повече вода и оттам след като го разбъркаме, да стане по-обемен и по-гъст. Така че няма 10 грама, то значи стане и по-вкусно и по-гъстичко. Така. Кремчето е почти готово, само още минутка. Надявам се да се чува добре, като говоря през микроволновата, но ще разбера после като се да оправям видеото, така че don't judge me please. Така, на тази смес първоначално ще сложим, да кажем, около 60 мл вода, след което вземам това, за да разбъркаме доста по-лесно и да няма буци и да се занимавам да бъркам с лъжицата. И почваме да джуркаме. И още малко ги разбъркваме, за да може да оберем костените, каквото има. И може би му сложим малко повече водичка, но ще го изям. Повярвайте ми, ще го изям и ще му се насладя. Без да ми мигне окото. Така. След като грисът е готов, му трябва малко време да изстине, за да се получи, така да го кажем, по-твърда основа отгоре, върху която ще мога да се излея whey drip-а. Така че за малко ще спра видеото докато изстине, за да може и после ще да го продължа. И да. Така, станало е, изстина и вече е твърдо отгоре, така да кажем. Поставяме си пак телефончето тук на високото, мисля, че е една идея по-добре. Така, след като е изстинал и е твърдичко, вземаме си whey drip-ът и най-satisfying частта, кеф. И изливаме отгоре, така че да покрие цялата повърхност и да изглежда брутално. Така. И понеже не уействаме и грам, какво правим? Вземем си лъжичката и обираме още от шейкърчето. И понеже все пак остава вкус и аз съм на мнението, че не трябва дори 1 грам от този протеин да бъде изоставен. После се наливам вътре кола без захар и без кофеин, тази новата черната. Брутална смисъл, препоръчвам ви я, пийте от нея, не от просто без захар, от черната, особено вечерите, понеже като няма кофеин, дори в малки количества кофеина може да ви попречи за спиването, за съня, за нервната система, понеже както знаем кофеинът я натварва, пробужда, така нататък и може да имате некачествен сън. Това, че можеш да заспиш след като си спил един монстър или след като си спил въпросно количество кофеин, не означава, че всъщност се наспиваш. Не е хубаво, не го правете. Знам, че има хора, които го правят и аз съм го правил, повярвайте ми. Пил съм Monster и Red Bull и вечерите съм лягал да спя. Заспивал съм, но това не значи, че сънят ми е бил хубав. Така. Сега вземем едно бананче.
big ass банан и принципно просто го намачкам отгоре, но за да може да е по-естетично за видеото, таки да мога да ви говоря повече. Какво правим? Вземем го и ще си го нарежа на парченца, като имам 120 грама банан. Като тази седмица, както ви казах по-рано, ми намалиха храната малко и действително какво направи тренера? Махна ми бананът в почивните дни и ананасът изцяло диетата го извади. Като имах 300 грама в тренировъчен ден от него, а от бананчето всеки ден имах по 120 грама, но вече имам само в тренировъчен ден. Което може да не изглежда като голяма промяна, но като се погледне тоталното количество калории, да кажем за седмицата, действително е промяна. И така, стъпка по стъпка ще намаляме храната. Така, нарязах го, след което почвам да си нареждам бананчето. И така, през това време, докато го нареждам, някой друг съвет, който бих ви дал за по-успешна диета, така да го кажем, особено когато храната ви е малко, е да, особено ако имате много желание за сладко, пийте газиран, както в момента казах за колата, съветът ми е, внимавайте отново с коремът ви, но да пиете газирани различни напитки без захар и без калории. Като цяло, те са един от главните източници, от които можеш да си получиш това сладичко, тази сладост, която искаш, но не можеш да си получиш от храна, понеже не ти влиза в калориите. И така, аз пия Monster, пия от колата, но просто внимавайте, за да не имате проблеми с корема, понеже, повярвайте ми, това ще прецака много. Много. И така. Наредих бананчета. Ето как стана с наредения банан. Оп. И сега, след като съм сложил от него, идва време за бадемов тахан. Този топ. Basic бадемов тахан, не някакви биотахани, биоработи и т.н. Просто бадемов тахан. Бадемовия тахан е по-добър от фъстъчното масло, понеже фъстъчното масло от него може да имате възпалителни ефекти върху тялото. Пък е по-вкусен, честно казано. В него имам 30 грама и аз си го заливам цялото нещо отгоре. И по този начин на всяка хапка имаме хубаво количество. 29 грама и още 1 грам от облизаното бурканче. Така. Тук сме готови с главните съставки. Сега, какво следва? Така, къде си оставих канелата? Най-важното нещо, което ми помага най-много по време на къта, обилните количества канела. Чакайте преди това да ви покажа как е с бадемовото масло. Хоп, ето, надявам се, че се вижда. Така, топа. И след като сме си го направили, поръсваме с яко канела. Отново, нали, това, че аз го правя, не знам, че примерно, че на вас може да ви понася до такава степен, не знам, че ще ви хареса с толкова много канела, понеже всеки има различен вкус. Така, обилно количество канела, малко сол отгоре, понеже солта е важна, особено през лятото, когато се поти много. И накрая слагаме отгоре от сосчето още 10 грама, може би, за вкус и цвят. В смисъл, буквално тези 2-3 калории, които ще получите от него, няма да кой знае какво. И сега да
да ви покажа створението. Ето го. Просто уникално. Вижте го. Уникално. Как някой да ми каже, като види това, брат, ходим да ядем банички сайрян. Нали, банички сайрян са топ, но и това не изостава. В смисъл work of art. Така. Ще седна на бюрото, ще видя какво ще ви поговоря и ще хапам, понеже вече умирам от глад. Така. Нагласено всичко, готово е хапването, седнал съм и нямам търпение да хапна. Общо взето да обобщим нещата, които ще ви помогнат за диетата като цяло, било то и дори за качване, въпреки че за качване на килограми са малко по-различни нещата, някой ще направя някое друго видео. Но първо, няма нещо като най-добра храна. Важното е на вас да ви е вкусно и да си спазвате диетата. Най-добрата диета за даден човек е тази, която той може най-лесно да спазва, без да му е гадно, без да му как ще го ям това не мога да го ям, т.н. И да. Друго. Няма нужда от тези глупости, като смъкни мъзните за 8 седмици. В смисъл, за къде бързаш? За къде бързаш? Това тяло ти е цял живот. Нещата не се получават за 8 седмици. Възможно е, да, но за какво да се ограничавате от това? В смисъл, ако имаш нужда да направиш това тяло само за 8 седмици, да отидеш да направиш едно море, да се изкефиш на плажа и после да омажеш цялото положение, ти буквално си изгубил 8 седмици, защото после ще почнеш: оле, защо го направих това, аз как омазах тази формата и нататък. Така че внимавайте с какво хапвате и това ще извади една хубава форма за лятото. Не значи, че трябва вече като няма къде да я показвате, да я осерете с извинения. И да, надявам се съвети, които съм ви дал, са полезни. Надявам се някой да си направи грищчето. Ако някой му е по-интересно, има рецепти в Instagram, Евтим Анастасов. Ще се радвам да ме последвате и там, и в TikTok. Благодаря ви, че гледахте. Ако искате да направя видео на по-конкретна тема, напишете долу, или ако имате въпроси или каквото и да е, може да ми пишете в Instagram. Ако имате нужда от треньорски услуги, също така ги предлагам. Имам 10 човека, 8 човека. Скоро ще са малко повече, които тренирам. И ще се радвам да работя с някой от вас. И да, като цяло, живота върви добре. 38 дни до сцената. Чувствам се добре, но тепърва почваме да дълбаем. Ще документирам процеса. По-нататък ще има доста по-чести видеа, доста по-подробни, доста повече информация, просто сега няма физическото време. И ще се видим напреде. Вечно ваш Евтим.